Здравей, Злати, изглеждаш блестящо, уникална рокля. Как се чувстваш? Чувствам се много добре. След предната ми пластична операция се чувствам вече напълно възстановена. Заредена с положителна енергия, положителна емоция. Преди просто причина, че ми се случват само хубави неща в последно време, за което съм много радостна и чувствам се много добре, особено днес на този конкурс. Събрали съм се много красиви жени, много красиви мъже. Изключително добре се е получила нослето ти, въпреки че аз смятам, че то си беше така или иначе хубаво. Сподели, имаш ли болка така за тези, които имат намерение да променят точно това в себе си? Да, държа да отбележа, че резултата, който исках, точно това се получи и съм много благодарен на моя пластичен хирург, доктор Ангел Енчев. Болка не, може би това е... Поне не съм изпитала аз самата никаква болка. Дискомфорт имаше до някаква степен, но болка не. Доктор Енчев работеше така доста внимателно, както винаги, така че и смисъл и самия ми престой в болницата. Самата ми хоспитализация мина много леко. Колко време? 2 дни само бях, 3 даже. Просто причина, че те искаха да бъда под наблюдение. Така доста добре се отнесоха към мене. Екипа му са доста големи професионалисти и много внимателни, и за което съм също много благодарна и благодаря на доктор Енчев, че направи нослето ми толкова хубаво. Държа да отбележа, че все още е подутичко леко. Това е една от пластичните операции, които по-трудно е самото напълно възстановяване и пълния резултат, тъй като самия спад на нослето ще продължи за 6 месеца, но всеки казва, че доста добре се получил като резултат и доста добре изглеждам. Не ме е променил максимално или не ме е променил никаква степен. Някой казва, даже аз изобщо не виждам никаква разлика. Да, има минимална, но е много хубава, много естетична. Аз точно пред това се придържах и надявам се, че доктор Енчев точно това се е придържал, да не ме промени максимално, а да се получи нещо красиво. Да, няма как. Разкажи сега за любовта. Знаем, че ти вече си влюбена много в един нов мъж, който е таинствен все още. Той тази вечер кавалер ли ще ти бъде или? Тази вечер съм сама, тъй като той е ангажиран. Съвсем обикновен мъж е. Много е мил, много е внимателен. В него открих и намерих точно тези неща, които ми липсваха в предишната връзка. Не искам да коментирам предишната си връзка. Държа да отбележа, че човек е доста олегнал, много се обичаме, много бързо се получиха нещата между нас. Така грайнаха ни очите още при първи път, когато се срещнахме, и съм много радостна, че го срещнах. Той е много мил, много е внимателен и с уважение се отнася към мен и към моите ангажименти. И съм радостна, че той ме разбира и аз него. Надявам се и занапред така да ни продължат взаимоотношенията. И така, щастлива съм, наистина чувствам се много добре и положително заредена. Смятам, че едно такова ново начало наистина е много красиво, много хубаво, изпълнено с приятни емоции, да не продължат за напред. Като каза олегнал, това означава ли, че е по-голям от теб? В смисъл много по-голям или? Да, по-голям. С 7 години по-голям от мен. Е перфектно. Да, добре. Харесва ми. Това е по-важното за мен, е, че се спасахме като характери двамата и че се разбираме. Това е по-важно за мен. Но и да напред така да продължат нещата, тъй като, както знаем, всяко едно начало е път постелен от рози. Надявам се за напред да бъде така. Той не в тези светски сфери, в които си ти? Не, той е обикновен мъж, не е известен, има си бизнес, негов собствени. Това е. Някъде писаха по някакви медии, че той е бизнесмен, крупен бизнесмен, богаташ. Няма такова нещо. Приятели му съвсем обикновено момче, който си има бизнес, скарал си по легален начин парите и така. Дали ревнува? Все пак ти имаш постоянно фотосесии, фенове, изяви, постоянно събития. Да, има го и това до някаква степен и аз го ревнувам, да ти кажа, до някаква степен, и той и мене. Не знам, аз съм си такава, аз съм си малко ревнива и него се глежда, че не той е хубав мъж. Иначе той, да, може би до някаква степен ме ревнува, но никой не ми е показал, не ми го е казал или не ми е казал, нали, не ми е приятно да отидеш, но все пак това е твоята работа, това е твой ангажимент, трябва да отидеш. Напротив, винаги е подхожда с разбиране към всичко. Това е много хубаво. Да, хубаво е, да.
Какви са последните ти ангажименти или в каква сега, в смисъл, на къде гледаш и какво искаш да правиш? Ами, знаеш ли, аз съм благодарна на Господа, че имам ангажименти и че 3 години след моята титла Playmate, медийния интерес и интереса към хората, които работят с мене, продължавам и го поддържам по някакъв начин. Имам доста ангажименти. Снимах 2 сесии за щатите с много добър фотограф. Вчера снимах с Виктор Леви за неговото портфолио. Предстоят ми 2 български филма, ще взема участие. Нали, малки роли, но все пак ще взема. Одобриха ме, за което също съм радостна. Ще снимам Корица на списание след 2 дни. Ще снимам в началото на декември ще летя за Гърция, тъй като там ще снимам сесия. В февруари месец ще пътувам към Франция, там също снимам сесия. И изобщо добре се развият нещата около мен. Надявам се така да е за напред. Макар че за мен малко е грешка да си казвам ангажиментите, тъй като хората са доста злобнички. И срещах така доста злобни коментари и изказвания. Да, винаги има, но пък аз съм си такава, не мога. Аз винаги гледам да съм естествено, да се придържам към това, което съм. И да, отново да искам да кажа, че съм щастлива, че продължавам да имам тези ангажименти. А в каква роля ще те видим? Първата роля ми е на Мотреса. Мотреса, която заплашват с убийство. Това е първата роля. Втората роля играя меркантилната жена, която е с мъж, който не обича, трябва да бъде с него заради парите му. Това е опозит на моето аз, но пък все пак това е роля. Благодаря ти много. Пожелавам ти още много успехи и да си все така красива и обичана. И аз много ви благодаря. Успех на вас, на вашия екип и на вашето предаване.